Спри и прочети това. Казват, че когато една майка се моли, Бог се навежда да слуша, а злото няма смелост да се приближи. Майчинската молитва не е просто думи, тя е щит, тя е закрила, тя е път, по който детето минава живо през бурите на живота. Господи, Ти познаваш детето ми по-добре от мен, виждаш онова, което аз не мога, и го пазиш там, където моят глас не достига. Когато тръгва по пътя си, върви пред него. Когато се умори, бъди до него. Когато се изгуби, върни го. Пази го от лоши мисли, от лоши хора и от решения, които могат да го наранят. Дай му мъдрост да различава доброто от злото, сила да устои и сърце, което да не се втвърдява. Когато страхът го притиска, укрепи го. Когато пада, вдигни го. Когато плаче насаме, утеши го вместо мен. Покрий го със своята защита, денем и нощем, у дома и по пътя, от всяко зло, видимо и невидимо. Не те моля за лек живот или богатство. Моля те като майка за най-важното. Опази ми детето и го върни винаги живо и здраво. Предавам го в Твоите ръце, Господи, защото няма по-сигурно място за него. Напиши Амин. Нека Бог пази и Твоето дете. Ако вярваш в силата на майчинската молитва, сподели тези думи нататък.